По отношение на отмяната на сега дещото най-тежко наказание, нека първо изясним, че ние не отменяме наказанието лишаване от свобода до живот. Нали? Това не се отменя, то си остава с пълна сила. Да се надяваме, ако бъде прият така кодекса. По международните стандарти това се счита за нехуманно и се счита, че никакъв поправителен ефект, т.е. ние няма как да върнем този човек като пълноценен гражданин на обществото, каквато е целта на съвременната наказателна репресия. Това обсъждане, което няма да спре и когато е в парламента, надявам се, че няма да спре наказателния кодекс, ще покаже дали обществото е готово или не. А склонни ли сте да се откажете? Аз лично съм привърженик на това да отпадне. Това нехуманно наказание. Да отпадне до живота. Да, аз съм привърженик на това, но пак казах, това е професионалното мнение, моето в случая, като юрист и като гражданин даже. Но закона е, както казаха колегите вчера, може би втория най-важен след Конституцията, така че това, на което е готово и озряло обществото, това ще се приеме.